Здравейте на всички! Благодаря първо за привилегията, която Господ ми дава и пастор Ани да проповядвам Божието Слово. Надявам се да ви послужи. Ще послуша. Днес ще говорим за връзката на Исак и на Яков с личната връзка с Бог, която те имаха. Ще разгледаме в детайли тяхните взаимоотношения. Започваме с книгата Битие, 27 глава, стих 28-29. Там се казва: Бог да ти даде от росата на небесата, или да напоява земята ти, и от тлъстината, т.е. плодородие на земята, и изобилие от жито и ново вино, племена да ти слугуват и народи да се поклонят пред теб. Бъди господар на братята си и да ти се поклонят синовете на майка ти. Сега тук Исак благославя Яков. Обаче аз като четах ми направи впечатление какво се съдържаше в думите на Исак. Значи виждаме, че мотива основният беше материален. Значи той говори се за роса на небето, говори се за тлъстина, говори се за жито и ново вино. Говори се за Бог да издигне Яков в позиция на власт, който е да бъде началник, господар и да управлява. Понеже Исак обичаше Исав, защото идеше от лова му, съответно Исак имаше предпочитание към Исав. Тоест, Исак беше човек, който основно беше воден от душата и от плътта. Понеже идеше от храната на сина си, и това бяха нещата, които го интересуваха, така да кажем. И съответно благословението, което той искаше, понеже той не знаеше, че благославя Яков, и благословението, което той искаше за сина си, беше в областта на материалното. Добре, ако стане така, примерно, че не вали дъжд от небето и Бог не е ли в състояние да предизвика друг начин плодородие на земята? Може да по някакъв друг начин, примерно подземни води, има подпочвени води. Има, в крайна сметка, той е създателя на всичко живо под земята, на животните, на растенията, на флората, на фауната, така че за него това не е проблем. Интересното е, че Исак искаше да каже на Бог как да благослови сина му. Тоест, едва ли не той каза: Господи, направи това и това за сина му, защото аз смятам, че това е най-доброто за него. Само че не е точно така. И в крайна сметка това си е един вид манипулация. Нима нашия отец не знае от какво се нуждаем преди да му поискаме, се казва в Матея 6:8. И интересното е, че Исак, когато живееше в филистимската земя, в Герар, там той пося и същото лято се казва, че пожена стократно. И Бог го благослови. Тук виждаме, че Исак е водил висок стандарт на живот, т.е. той е бил задоволен. И обаче в крайна сметка тези плодове, това изобилие се дължеше на факта, че баща му Авраам послуша гласа на Господ, опази заръките му, заповедите му, повеленията му и законите му. Виждаме, че Исак всъщност нямаше толкова близка връзка с Бог, нямаше дълбочина в тази връзка, нямаше просто това взаимоотношение беше плитко и повърхностно, и то беше, както казах вече, продиктувано от, както каза пастор Ани последния път, от битовизмите, т.е. да се нахраним, да се наедем, да задоволим някакви такива първични материални нужди и всичко спира до там. Обаче Бог ни призовава към нещо много по-висше и по-дълбоко. И това се дължи
на факта, че всъщност това взаимоотношението е базирано на личен интерес и на изгода, както правим всички ние. Когато искаме нещо, т.е. когато някой иска нещо от нас, нали, ние сме склонни да го направим, обаче винаги на подсъзнателно ниво има аз какво ще получа. Да, има очаквания. И всички знаем, че Исак беше обиден и огорчен на баща си, защото баща му го сложи на олтара и той почувства горещината на огъня и самите пламъци. Може би беше, нали, също това отношение се беше проектило към Бог Отец. И заради Исмаил беше огорчен. Да. Понеже баща му имаше предпочитание към Исмаил. По-нататък в Битие 28 глава, 20-21 стих се казва: Яков даде обет, казвайки: ако Бог бъде с мен и ме опази в това пътуване, на което отивам, и ми даде хляб да ям и дрехи да облека, и се завърна с мир в бащиния си дом, тогава Господ ще бъде мой Бог. Така. Тук виждаме отново, че Яков поставя условия. Отново виждаме този дух на манипулация. Понеже неговата молитва каква е? Тя в основата стои страха от оцеляване и страха за живота си. Т.е. ако се завърна жив и здрав, ако това, ако това. Вижте, Яков беше любимица на майка си и Бог трябваше да го изкара от тая атмосфера на климат, на този климат на комфорт и на сигурност, която имаше в бащиния си дом, за да може да започне да работи с него и да започне да го променя. Във всеки един от нас има, както казах, този стремеж към задоволяване на тези първични потребности. Обаче Библията казва, че Бог е дух. И съответно нашата връзка с него трябва да бъде на духовно ниво. И понеже Яков беше измамник, нали, за да вземе двоен дял от наследството, принадлежащо на първородния син, той подлага брат си да му отстъпи първородството си. Обаче, кой в основата на тая лъжа стоеше майка му, която го потикна защото се казваше, че Яков беше кротък човек. Цялата работа, че Яков трябваше да бъде първороден, понеже това беше волята на Бог. И майката се опитва по човешки начини да го направи. По същия начин ние се опитваме с човешки методи и начини да изманипулираме волята на Бог. С една дума не мога да чакам. Аз трябва да говоря, защото ако не кажа, човека как ще чуе. Ако аз не направя това, ако аз не направя това, как ще получа това и това, от което се нуждае. Проблема ни е нетърпението. И това нетърпение изиграва винаги някаква много лоша шега. Защото ние нямаме спокойствието, мирът и доверието в Бог да изчакаме това време. Защото Бог няма уста да говори. Няма уста да докосне. Бог говори и на невярващи. И виждаме как Исак гледаше Измаил, който ходеше с Бог, който беше обучаван от Бог. Виждаме как Аврам се е възхищавал от Исмаил. Исак се е огорчавал. После Аврам взима, слага Исак на жертвеника. Това нещо по някакъв начин, нали, допринася за тези белези на гърба. И в този момент огорчението влиза и пониква. После виждаме как Исак се ядосва на баща си, напуска дома, отива там на този кладен звир Рой, където Агар беше срещнала този ангел. Той търсеше по своя начин Бог. Не е идеята ние да търсим Бог по нашия си начин. Има си точни указания. И това правеше Исак. Той търсеше Бог по своя начин, отдели се по своя си начин. Всичко правеше по своя си начин, но не и според гласът на Бог. Много е важно да се акцентува върху гласа на Бог. Това е най-важно, защото Ревека може да каже: виж какво, ти искаш това и това, ние чухме гласа на Бог, волята на Бог е Яков да бъде първороден, направи това, което Бог ти каза. Тя трябваше да влезе, да се конфронтира с мъжа си. И много пъти, когато ние знаем волята на Бог, дали сме мъж или жена,
Няма значение. Ние не искаме да се конфронтираме за това, което сме чули от Бог. Ние не искаме да вземем и позиция, ние не искаме да воюваме за това, което сме чули. Винаги ще има опозиция. Това е материалистичното, ниското, първичното. И ние сме забити в това блато. И от това блато иска Бог буквално да ни извади. Това е идеята. Така, както казах малко по-рано, виждаме, че имаше разделяне на децата от страна на родителите, които пък родителите се опитват да начертаят курса на живота им и да вземат решения за тях, мислейки, че знаят кое е най-добро. С две думи се опитват да изземат ролята на Бог в живота на децата, вместо да го насърчават, да го търсят и да го издигат в живота си. И по този начин ги правят емоционално зависими от тях и ги усукатяват. Защо Исак накара Яков да си потърси жена от дома на войчо си Лаван? Нямаше от ханаанските жени, нямаше достатъчно достойни, почтени жени, защото Бог трябваше да го трансформира и да го промени. Тоест идеята на Бог беше да го изведе от семейната му среда, както казах по-рано. И бъдещата му жена Рахил, когато напускаха дома на Лаван, открадна домашните идоли. Тоест, стремежа на Яков, стремежа на Исак беше жена му да бъде от такава среда, която от техните роднини, защото те видяха, че Исав се взе жени хетки, които го отклониха. И той беше за тях. Тези жени бяха примка за майка му. В Битие 35, 1-2. След това Бог каза на Яков: стани, иди във Витил и живей там. И издигни там олтар на Бог, който ти се яви в отчетливо, ясно и явно проявление, когато бягаше от брат си Исав. Тогава Яков каза на семейството си, на всички, които бяха с него: премахнете или изхвърлете нещо нежелано, откажете се, оставете идолите и изображенията на чужди богове сред вас и се очистете и се преобличете. Така, тези домашни богове, сега Лаван те са живели в такава земя, където идолопоклонство е било нещо нормално. И тези домашни идоли, когато са пътували, са ги носили със себе си, понеже Богът, който може да се носи, е видим и носи сигурност, макар и фалшива. Ти можеш да го докоснеш, обаче в крайна сметка това е мъртъв Бог. И по същия начин в нас има толкова много идоли, че Бог иска да привлече нашето внимание към себе си, макар че сегашните богове са други, но всеки един в нас има такива домашни богове, скрити богове, на които се е покланял, и в нашия процес на очистване, на освещаване, на вървеж в Бог изкарва всички тия богове, Той ги изобличава, за да може ние да ги видим и просто да му позволим да ги събори, да събори всички тия капища, всички тия олтари, които са вътре. Така, както казах за идолите, които са били
преди същите идоли са сега, само че са облечени в различна форма. Идолите нали, тогава всичко е било свързано с, нали, с храната, с облеклото и с позицията в обществото или в племето или в клана, която са имали, нали, главатарите или съответно членовете на самото племе. И понеже казах, че, нали, идолите на Исак и на Яков основно са били свързани с храна, с питие, с дрехи, същите тези идоли ги има и в нас, само че понеже ние живеем в свят, в който е изпъстрен с материални вещи, придобивки, нашето внимание, нали, целта на дявола е да насочи вниманието точно към такива лъскави неща, които събуждат нашия апетит, неща, които ни съблазняват. И точно този тип нали, поведение, този тип зависимост Бог иска да разчупи вътре в нас, като насочи погледа си към Него, за да можем ние да осъзнаем. Вижте, идеята е ние да осъзнаем, че Бог е този, който дава нали, силата да придобиваме богатство. Бог е този, който заповядва да дойдат благословенията към нас и дори ние да се трудим. Плода на този труд идва поради благословението от Бог, защото човек може да се блъска и да работи много и в крайна сметка пак както се казва, да свързва двата края. Не е това идеята, Бог не иска това. Бог иска от нас да се покоряваме, да го слушаме и да го следваме. Така че когато Той ни казва да правим нещо, ние да го правим, а не да се опитваме по човешки начин да постигнем целта, както виждаме нали, в живота и на Исак и на Яков. Истината е, че като работиш за хора, благословение няма. Като имаш собствен бизнес, тогава има благословение. Това е идеята. Нали? Той Яков дет работи при Лаван години, накрая няма нищо. Да. И ми каза аз как да съградя мой дом. И ние сме по същия начин. Виждате ли, Библията просто дава една основа. Докато ти работиш за хора, ти пари няма да имаш. В момента, в който почнеш да работиш за себе си и да развиваш идеите, които Бог ти дава, да се молиш, тогава идва благословението. Притчи 38:9. Отдалечи от мене измамата, лъжата, заблудата, илюзията. Не ми давай нито бедност, нито твърди много богатство. Храни ме с хляба, който ми се пада, като дял. Давай ми точно толкова, колкото е необходимо за задоволяване на нуждите ми. Да не би да се преситя, да имам прекалено много и да се отрека от теб и да кажа: кой е Господ? Или ако съм твърде беден, да открадна и да оскверня името ти. Продължаваме с един друг стих, за да видим как Господ поръча на Моисей да благославя израеляните. Нещо, което е в контраст с това, което искаше Исак за синовете си. Числа 6, 23-26. Говори на Аарон и на синовете му, казвайки: това е начина, по който трябва да благославяте израеляните. Нека Господ да те благослови и да те пази. Като пази, глагола за пази, тук може да се използват синонимите брани, отбранява, поддържа, подкрепя, охранява и покровителства. Нека Господ да изгрее с лицето си над теб. Или още, казано по друг начин, с благосклонност, благоразположение и доброжелателство. И да бъде благ, милостив, снизходителен към теб, обграждайки те с грижа и нежност. Господ да издигне лицето си над теб с божествено одобрение и да ти даде мир, или да ти даде още тихо, спокойно сърце и живот. Така Аарон и синовете му ще възлагат името ми над децата на Израел и аз ще ги благославям.
искам да видим дефиницията на глагола благославен. Първото значение е да искам или да моля за Божията помощ и защита за някого или за нещо. Освещавам, посвещавам, правя свят. Отдавам почет или слава на личност или на нещо като божествен или свят. Обожавам, благотворя, покланям се, благоговея за Бог. Или давам, отпускам, приемам щастие, здраве, благоденствие на някого. Както казах, виждаме, че молитвата, която Господ дава на Моисей и за ръката, как да благослави израеляните, е доста по-различна от това да се задоволят елементарните нужди. Да, Бог знае, че трябва да едем, Бог знае, че трябва да пим, Бог знае, че трябва да се облечем, че трябва да спим някъде. Обаче в крайна сметка това не е толкова важно. Вижте, идеята е да имаме лично, интимно взаимоотношение с Него. Както каза пастор Ани, да слушаме Неговия глас, защото всъщност Неговия глас нахрани, Неговия глас не успокоява, Неговия глас не утешава. Неговия глас е този, който ни дава инструкции за живота. Как да взимаме правилните решения, как да оценим адекватно всяка една ситуация, а не да се опитваме с нашето знание, с нашия опит, с нашата самонадеяност и мислейки си, че може да се справим с всеки един проблем в живота, да издигаме това като идол и по този начин ние да заставим на място на Бог и да отсъждаме кое е правилно или кое не е. Истината е там, че ние всъщност имаме нужда от благословението на Бог, имаме нужда от Неговата протекция, имаме нужда от Неговата защита, защото ние не знаем, когато излезем от вкъщи, какво ни очаква, не знаем с какво ще се сблъскаме, обаче работа е там, че Святия Дух знае всичко. И ако ние сме в взаимоотношения и в място, в което чуваме и разбираме и сме готови, не само да чуваме, обаче идеята е да сме готови и да действаме, защото може да чуваме, обаче да не направим нищо. И като не направим нищо, Бог ще говори един път, два пъти и на третия път ще спре да говори. Защото ако ние не го търсим, за той за какво да ни отговаря, като ние не изпълняваме това, което ни казва, за какво да ни говори, то няма смисъл. Да се хъби думите ли? Идеята е, вижте, накрая имам още един стих, който сега ще го използвам, където се казва, че какво е човешки син, че да го помниш и човек, че да го посещаваш. Вижте, докато не осъзнаем собствената си незначителност и това, че въпреки греха, Бог има търпението, има желанието да се занимава с нас. Самия факт, че Той го прави ден след ден, даже постоянно, дори ние не осъзнаваме, дори докато спим Той се занимава с нас, самия факт трябва да ни съкруши вътрешно и ние да бъдем доволни, че не е оставил да живеем стария си начин на живот, защото ако беше не оставил да живеем стария си начин на живот, не се знае къде щяхме да бъдем сега. Дори можеш и да не си жив. Защото не се знае с какви хора ще събереш, какво ще направиш, на къде ще залитнеш. Предвид факта какво съм правил, аз не се знае примерно сега в момента дали съм могъл да бъда жив, защото съм занимавал с много неща, които не са захвалени. И въпреки всичко, Бог никога не ме оставил. Винаги, дори преди да повярвам, аз съм вярвал в някаква сила, както много хора. Знал съм, че има нещо, което съществува. Понеже баба ми беше православна християнка, тя се опитваше по нейния си начин да ми предаде вяра, да вложи тази вяра в мен, обаче нещата не се получиха. Бог трябваше да ме посети лично и Той да ми се разкрие. Така че, независимо къде си, независимо какво правиш, трябва да знаете, че Бог е с нас и не отделя очите си от нас. И именно тази благосклонност и това благоразположение трябва да сме благодарни, че Бог го проявява към нас.
и че всеки ден той, нали, е благ, всеки ден обгражда с тая грижа, с тая нежност, от която ние имаме нужда, защото няма човек от нас, който да не е примерно емоционално наранен, емоционално с емоционални липси, с емоционални дефицити, и всички ние имаме нужда от тая любов, от тия празнини, които са вътре в нас и които само Бог може да запълни. И тук виждаме, че Бог лично дава инструкции как да бъдат благословени хората. Защото единствено и само Той знае какво е важно за нас във всеки един момент от нашия живот, независимо на каква възраст сме. И както виждаме, тук никъде не се спомена за жито, за вино, за масло, за мед и така нататък, а се акцентува върху психиката или върху духовното състояние на човека. Точно. И набляга се също така на мира. Както преди малко казахме, спокойното сърце може да слуша гласа на Святия Дух. Един ум, който е трескав, който работи на бързи обороти, един ум, който постоянно мисли как да реши дадени проблеми, той не може да чуе гласа на Святия Дух. Дори Святия Дух да проговори, този глас остава някъде между всички други гласове и ти не го засичаш, или дори да го засечеш, ти го подминаваш и продължаваш в твоето си темпо. И както казахме, напрегнатия и угрижен човек, той не може да слуша гласа на Святия Дух, а слуша гласа на ума си и съответно действа по плът. Точно така. Взимаме грешни решения, за които схеми. По-късно съжаляваме, опитваме се да правим схеми, опитваме се да търсим варианти, по които да задоволим потребности, да извлечем някаква изгода, някаква полза. Обаче в Филипяни 4.7 се казва: и Божия мир, който вдъхва увереност, вяра, който успокоява и уверява. Този мир, който се издига над или излиза извън обсега, надминава, превъзхожда всяко разбиране, схващане разум, или още стои на стража над сърцето и умовете и сърцата в Исус Христос. Този мир е на наше разположение. Вижте, когато един човек е задоволен и няма проблеми, той си мисли, че има мир. Да. Фалшива сигурност. Да. Обаче, интересното е, когато попаднеш в центъра на бурята, тогава се вижда как този мир изведнъж се изпарява и когато вълните започнат да заливат лодката, тогава ще имаш ли мир? Дали така, говорихме за мира. Същия този мир Исус го споменава в Йоан 14:27. Мир ви оставям, моят мир ви давам. Аз не ви давам, както светът дава. Да не се смущава сърцето ви, нито да се бои. Както казах, този мир вече е на наше разположение. Въпросът е дали ние ще позволим на Бог да не изпълни с този мир и да изтласква страховете и тревогите ни от сърцето ни и от ума ни, защото нашето задължение е да се дисциплинираме в поведение, в реакция, в думи, в говорене. Точно така. И да дисциплинираме, да се дисциплинираме и да култивираме този мир вътре в нас. И накрая завършваме пак с Битие. В 17 глава, когато Авраам беше на 99 години, Господ му се яви и му каза: аз съм всемогъщия Бог, от еврейски Ел Шадай, или Бог е вседостатъчен, Той дава живот, Той храни, отглежда, възпитава, Той излива благословение. Върви пред мен, само че тук се казва върви с постоянство или редовно. Идеята е
В оригиналния превод не е така. В оригиналния превод се казва: искам да вървиш редом с мен, постоянно да ме следваш, да ме слушаш и да ми се покоряваш. Това е разширение. Посвещение, да. Да. С честност, почтенност, непорочност, знаейки, че си винаги в моето присъствие. Точно така. Или в моя дух. И бъди безукорен, безупречен, чист, невинен, съвършен, цялостен, пълен в покорство към мен. Към мен. Вижте, идеята е, че това е заповед. Това не е условие. Бог изисква, както каза пастор Ани. Бог изисква. И тогава Бог продължава: аз ще установя моя завет, вечно, безкрайно, непрекъснато между мен и теб. Идеята е, че Бог е инициатора на този завет. И ще те умножа безкрайно много, извънредно много, прекомерно, чрез потомците ти. Ето моя завет е с теб, ти ще бъдеш баща на много нации. Няма да се казваш вече Аврам, но името ти ще бъде Авраам. Защото ще направя баща на много народи, ще направя изключително плодовит, ще направя да произлязат от теб народи и царе. Ще установя завета си между мен и твоите потомци след теб. През всичките му поколения това ще бъде вечен завет, че ще бъда Бог на теб и на потомците ти след теб. Аз ще дам на теб и на потомците ти след теб земята, в която си пришелец, движейки се от място на място. Цялата хананска земя като вечно притежание и аз ще бъда техен Бог. Тук искам да направя един паралел, едно сравнение с този завет и нашия живот. Първо, нашия живот е едно постоянно движение. Ние вървим от точка до точка и след това в друга точка. Никога не спираме. Въпросът е, че тази земя, за която говори Бог на Авраам, всъщност за нас тази земя е вечността. И нашето пътуване всъщност е отправено към вечността. Идеята е, че ако ние вървим в покорство с Бог, Той ни обещава вечността, че един ден, когато ние умрем или не умрем, зависи, ще бъдем с Него в рая. И точно затова е идеята на цялото християнство, нали, смисъла е Бог понеже Той не обича и Той иска да бъдем с нас, Той ни дава тая възможност, защото ако никой сам няма да отиде по свое желание при Бог. Бог е Той, който идва при нас и накани, оттам нататък задължението вече е наше. Както каза пастор Аня, който освободи до край, който устои до край, ще бъде спасен. Въпросът е, че в целият този път, който ни очаква и който имаме да извървим, ние не трябва да се отчаяваме, не трябва да се предаваме, не трябва да отстъпваме. Да, ще падаме, ще ставаме, ще падаме, ще ставаме, обаче трябва да знаем, че Бог е винаги с нас, винаги до нас и че Той ще ни даде изходен път от всяко едно изпитание, че Той ще ни даде съвет какво да направим и как да направим. И искам само да ви напомня, когато дявола изкушаваше Исус, Той му каза, нали, завери го на една висока планина и му показа всички царства на света и цялата им слава. И му каза: всичко това ще ти дам, ако паднеш и ми се поклониш. Идеята е, че ако ние търсим земните богатства, ако търсим земната слава, ако търсим да се наедем и да се напием и да търсим удоволствие на живота, ние ще изгубим. Тоест ние търсим друго царство. Да. Търсим грешното царство. Библията казва: първо търсите Неговото царство и Неговото управление в живота, защото ние сами не може да се управляваме. Ние се управляваме, за да служим на себе си. Обаче Бог иска точно обратното. Прочети този стих, който прочети преди това, да ходиш с Бог безукорно чувство, защото точно това е призива на Бог към нас, от нас, към Него. Като отношение в сърцето, в душата, в ума и в съзнанието ни, сърцето ни да търси Него. Върви пред мен с честност, почтенност, непорочност. Това нещо изгражда през годините. Честност, почтенност, непорочност. От това изчиства сърцето ни през всичките тези години, чрез всичките тези обстоятелства. И взаимоотношенията, през които не прекарва, работата, която работим, служението, което служим, взаимоотношенията, през които буквално да ни каже, че не изренва. Всяко едно взаимоотношение е някакво ренде за нас. Знаейки,
че си винаги в моето присъствие, в моят дух. Запомнете го това. Каквото и да става, през каквото и да преминавате, той е там. Присъствието е там. И бъди безукорен, безупречен, чист, невинен и съвършен. В вярата си бъдете постоянни. Не се откланяйте. Вашата вяра трябва да бъде целенасочена. Не се обвиняйте, не укорявайте, не съдете. Не се наранявайте, огорчавайте срещу обстоятелства, хора или Бог. Пазете сърцето си чисто, независимо през какво преминавате и каква цена плащате. Бъди безукорен, безупречен, чист, невинен и съвършен, цялостен и пълен в покорство към мен. Означава винаги просто да бъдеш в този дух на смирение и покорство и да кажеш: Господи, през каквото и да премина, аз знам, че ти вадиш доброто, махаш злото. Сътресението, което преминавам, е за да може нещата, които се клатят, да паднат мен. Тъмнината, през която преминавам, е за да може тя да разшипи вътрешната тъмнина в мен. Страховете, пред които ме изправяш, е за да може те да паднат вътре в мен. Аз да изляза по-чист. През огън и вода, през каквото и да ме прекарваш, аз знам, че ти, твоето присъствие, твоята тояга, тя е с мен. Ти си моят пастор, аз винаги ще бъда, няма никога да бъда в недостатъчност. Разбирате ли за какво говорим? Говорим и акцентуваме за една личност на тази земя и тя е Святия Дух. Невидимият Бог. Гласът на Сина и на Отец. Присъствието, което винаги ще те топли, успокоява, утешава, дава надежда, дава сила, независимо през каквото и да преминеш. Вижте хората в злобата си, в омразата си, те ще отдавят, ще убият в една капка. Отношението на хората е да предава. Те са консуматори, разбирате ли? Те са, как да го кажа, енергийни вампири, манипулатори. На тях, каквото и да направиш, колкото и да им даваш и добрини да им направиш, те никога няма да ти кажат стига. Напротив, ще почнат да ти се сърдят. Първо ще ти кажат благодаря, после ще почнат да те имат за даденост. Накрая ще кажат, че това ти е задължението, пък като спреш, почват да се цупят, да се сърдят. Именно. И ние и разбирате ли, религията научи ние да третираме Бог по същия начин. Че Бог ти е длъжен. Не ти е длъжен. Ти го каза, какво е човешки син, да следиш, да го прегледаш, кой съм аз. Йоан Златоуст, когато е умрял, буквално Бог за малко го взима на небето и той се връща и казва: всичко, което написах, всичко, което казах, целият ми труд, една прашинка, едно нищо в сравнение с това, което е той, то цялата ми гордост от това нещо не може да се сравни с него. Така че нека никога да не забравяме кой е той. Разбирате ли? Нито парите ти, нито здравето ти, нищо не може да се сравни с него, с гласа му. Запомнете, че неговия глас трябва да стане от звънче камбана. Тътен удар, без който ти да не можеш, от който ти да завишиш. Въздуха трябва да бъде, храната ти. Всичко за теб трябва да се нарича хляба на живота. И този хляб е Святия Дух. И ако ние не се научим да го консумираме, Библията казва, няма зазоряване. Няма надежда. Изгасеш като свеж. Така че Бог да нам благослови.